Много ви обичам. Толкова е вълнуващо да застанеш тук отпред и да гледаш толкова много хора, усмихнати, очакващи да чуят нещо. А ти след такива презентатори, като Димитър Кръстев, Руми Стефанова, Митко Божанов, е толкова трудно да кажеш нещо по-различно и по-вълнуващо. Избрах личностната сила като тема на моето кратко представяне. Когато Иво ми се обади, благодаря ти, Иво, и ми каза: Вали, искаш ли да излезеш? Казвам: за какво да говоря? Ти избираш, но трябва да ми кажеш до 24 часа. И казвам: добре, ще ти кажа до 24 часа. До вечерта това изби. Казах му и казвам: а сега? Какво от тук нататък? Какво след личностната сила ще говоря? Аз се занимавам с осиновени деца, защото самата аз съм осиновителка. Имам си едно прекрасно създание, което е на 10 години вече. Помагам на хората да преодолеят това, да съобщават на децата си, когато имат такива, че са осиновени. Защото те не са по-различни. Ние не сме по-различни като родители. Ние просто сме едни обикновени хора. Пак така се чудих какво име да измисля. Дойде ми озарена. Не, че само аз съм озарена, всички вие сте озарени. Знаете ли защо? Защото във всеки един от нас има една невероятна сила. Всеки един е уникален. Всеки един може да извади тази сила и да я предаде на другите, но първо трябва да я усети. И децата са тези, които наистина понякога ни дават криле да полетим. Колко от вас имат деца? Можете ли? А колко от вас искат да имат деца? Добре, чудесно. Като начало искам да ви прочета, ако желаете, искам да ми кажете колко искате да чуете едно стихотворение, което намерих, благодаря, което намерих на 4 май тази година, връщайки се от поредното си обучение. Аз съм един търсач, вечно търсиш, вечно искаш да научи нещо повече и повече, и намирам на едно листче написано, закътано от моята дъщеричка Марина. Моята майка, това е: мамо, твоите очи са като малки звезди, а твоята коса е мека като коприна. Лицето ти е меко и гладко, устните ти са алени и меки, а ръцете галевни. Възхищавам ти се, мамо, как можеш да оправяш проблеми и как се грижиш за мен. Дори да си много далече, аз пак ще те обичам. От тук искам да благодаря на това прекрасно създание, което ми е написало тези мили думи. Преди 15 години, тъй като нямахме деца с моя съпруг, по ред причини, според лекарите нямаше причина, но ето, че има причина, аз сънувам един сън, в който ми се показа, че спуска се една жена като във вуал и едно детенце държи в ръка, което беше на 2 годинки и половина. Минават 2 години, аз вече бях забравила за този сън, решаваме, че ще си осиновим дете и отиваме, аз очаквам, че ще видя точно такова дете. Не, то беше само на няколко месеца. И когато стана на 2 години и 3 месеца, беше точно това дете, което аз видях в съня си 4 години и половина, може би преди това. Това е вътрешната сила, това е силата, която е енергия, бих казала. Енергията е сила. Любовта също е сила. Благодарността е сила. Прошката е сила. Благодарете. Това също е много ценно. Благодарността е много важно нещо. Обичайте. Какво значи любов? Безусловна любов. Говорят всички за безусловната любов. Какво означава безусловна любов? Любовта, която ни е дадена изначално. Като деца всички обичаме, целият свят ни е хубав, всичко ни е добре. И какво става после? Защо губиме тази сила, тази любов, тази енергия?
Една част от нещата, които исках да кажа за 2012, така си го написах и реших, че това ще е книгата, която ще издам. Само, че тя вече може и да свърши годината, докато я напиша. Беше годината на промяната и озаренията. Какво значат озарения? Това са наистина мигновените неща, които ни идват в миг на спокойствие, на тишина, на вглъбеност вътре в себе си. Мигове. Отдавайте повече време на такива мигове вътре към себе си. Обърнете се към себе си. Това е силата, вътре в нас. Това е нещо, което никой не може да ни отнеме. Земетресенията, да. Земетресенията, какво стана? По същия начин. Земетресенията просто беше, земетресението и земетресенията последващите беше за да ни събудят от дълбокия сън, който спим и да си помислиме, поне аз си го помислих в няколко пъти вече. Какво имаме? Какво сме, ако махнеме всичките личности, които познаваме във Фейсбук, в мобилните си телефони, кариерата, която имаме, всичко, което правим, всичко, което ни заобикаля, добрия дом, красивата къща, кола, така нататък. Ако ги махнем тези неща, помислете какво остава. Много ми помогна да изляза точно от клишетата, които, моделите на поведение, на всичко това. Аз съм расла в най-различни времена, на години на промени всякакви. Бунтарка съм, защото обичам наистина да съм извън коловоза. Търсеща лично съм, защото обичам да съм различна от другите. Пожелавам ви го и на вас. Обичам свободата. Свободата е най-ценното нещо, което притежава всеки един от нас и се ражда с тази свобода. Пътя е обратния, към себе си. Там е силата, там е божественото. Във всеки един от нас има частица от Бога или от Вселената, от както и да го наречем, няма значение. Ако вие го усетите, няма да имате нужда нито от проповедници, нито от свещеници, няма да имате нужда от гурута, всякакви. Но наистина трябва да се учим от успелите хора. Като край, този извън за мен вече означава край, искам да ви кажа една мисъл на Махатма Ганди. Станете промяната, или нека станем, аз ще я перифразирам, нека станем промяната, която искаме да бъде. Благодаря ви.